съдействие това. Вкуси старо прамен. Почувствай златна прага. Питбул. Energy Drink. Volkswagen. Тази програма стига до вас със съдействието на Samsung. Samsung. Добър вечер, уважаеми зрители! Добре дошли в първият епизод от новият сезон Пристигна от Japanese Commercials Legacy Season 6. Аз съм вашият водещ, Борис. И съм готов да японските реклами на света. Победителите от Japanese Commercials Legacy Season 6 ще спечелят чекът от 1 милион долара след плейофите. Да започваме сега и пожелаваме приятно гледане. На добър час! iToy PlayStation PSP PlayStation Portable Taito Taito Takara Takara Namco Q&B Finance Bank P&G です. P&G です. P&G です。じゃん。クルンクルンクルン。入れたくなる、また開きたくなる、昭和シェル。ミクロス、自然イケレジェキ。ブリッジストーン。ブリッジストーン。ブリッジストーン。ブリッジストーン。That's Mazda.リーバー P&G です野菜と暮らそうエビアプムタズンダウルダーリモナタフコシスタロプラメンプチュストイズラッナプラゲPitbull Energy Drink. Volkswagen. Тази програма стига до вас със съдействието на Samsung. Samsung.